Здравейте! Второ видео, обаче този път пак на същия ден го снимам, но може би на другия ден ще го кача и ще видя как ще ми дойде обработката. Така. Купа. Чисто нова е просто. Чашка. Чашката ли е чисто нова? Това са ми покупките от Kaufland. Ако сте гледали видеото, има едно видео, ето. Няма как да е такова. Добре. Така. Купих си от Lidl кола на промоция. Така, днес ще си направя зърнена вечеря. Така. Спокойно. Няма да направя дюнерска диета, защото някои като чуят зърнена диета имат чувството, че имат предвид каквото зърна. Димека, ако зърна чашата и не е ли трябва да изям? Не става. Говорим за истинска зърнена диета. Вземаме млякото, което взехме от Lidl, ама не от сегашната покупка, взех го от Асеновград, от Lidl, ама то Асеновград, Пловдив, маято, то е едно и също. Така, сипваме в купата. Милкис! Окей, така. Сега първо млякото, после зърната закуска, не ги знам. Това го взех в събота. Това го взех в събота, както и прясното мляко, което сипах. Те са от събота. Проверявам дали е хубаво. От Lidl са. Моля ви, не ми се смейте, просто... Би трябвало... Не! Това си го взех днеска от Kaufland. Това хора, ягода ли е? Хора, пишете в коментарите едно. Мога ли? Кое е първо? Млякото, зърната закуска. Така. Слушайте сега. Ще пиша два коментара. Ще пиша два коментара. Искам да отговаряте на този коментар с да. Първо, единия ще пише първо млякото и отговаряте с да. Или не. Първо млякото, като пишем първия въпрос. Първо млякото. И така ще проверим дали хората какво смятат. И ако решите, че се слага първо зърната закуска, после млякото, познайте. Ще направя това, което има повече гласове. Затова. Какво чакате? Направо давайте в коментарите и почвайте да цъкате и да показвате, че първо е зърната закуска. Базикам се. Каквото решите вие. Аз изпълнявам. Не, няма. Добре. Не избухна. Ма не е късно да избухне, нали? Не е късно. Сега ще кажете. То всичко взел не качествено, не оригинални марки, само колата се е оригинална и бах ти газара. Защото как класика не е оригинална, е примерно като някакви марки големи. Сега, пишете в коментари някои големи марки, ама все пак съм на седмица малко пари. Все пак съм на общежитие в Пловдив. Няма как нещата да са толкова прецизни. Сипахме си колечка. Така. Забравих си лъжици. Чай.
Тук ли лъжицата или е в Асеновград? Добре, хора, не съм си забравил лъжицата. Докарал съм. Помислих, че я забравих в Асеновград. Представяте ли си? Сега по-добре ли? Да може да гледате. Чакай малко. Така. Да видим. Това беше ASMR май. Получили са, не знам. Вие ще кажете. Опа. На здраве за всички гледащи. Ако гледа някой с някакъв алкохол, браво на него. Така, за кого мога говорим? Да засегнем една много важна тема за мене. Която е, как да го кажа, в мамка му. Пушенето. Това е една тема, която е много дълга. И всички пушачи в коментари ще кажат: ама не е вярно, Не, няма как, няма такова нещо. Ние не вредим на останалите хора. Не вредим и на себе си, пушенето е съвсем полезно. Ако някой пушач, ако някой го изпише в това в коментарите, 100% е някакъв пушач, който обича да пуши и мрез да го критикуват. Така, пушенето е много вредно за самото здраве. Установено е, доказано е, че пушенето е вредно за здравето, но ако пушите в заведение, подчертавам заведение, пушенето в заведения, които дават да се пуши вътре, пречите не само на себе си вредите и на останалите. Ако можете, се опитайте да спрете пушенето, защото пушенето както вреди на останалите, така и вреди на вас. Пушенето вреди чрез дима, който засяга белите дробове и може да имате рак на белите дробове. Белите дробове стават черни, не могат да дишате. Това са дробове на един пушач. Това става благодарение на дима и много други вещества, които има в цигарите. Най-вредните бяха, защото аз не съм чел сценарий, бяха никотин. Другото не забравих. Оправете ме в коментарите какво беше другото, аз забравих. Наистина забравих. Освен никотина имаше още едно друго. Така че моля ви, спрете пушенето, защото вредите както на себе си, така и на другите. Пушенето е много вредно. Аз мисля, че според мене не трябва да се пуши. Както и аз не искам да пуша. Сега сега ще коментари ще кажа: о, брат ми, като станеш по-голям, почва с цъка-цъка. Цъка-цъка, няма да стане цъка-цъка.
Ако имаш воля, можеш и да не пушиш. Този звук е гаден, знам. И сега ще кажете, защо сипваш още зърнена закуска? Не ти ли стига? Не са ли наяде, човече? Не съм. Това ще е за YouTube със сигурност. Така. За пушенето искам да... Тук вече коментарите ще бъдат много. Така. Пушенето вредно ли е или е полезно? Да означава, че е полезно. Не означава, че е вредно. Разбрахте ли ме? Това ще е въпроса. Вие отговорите с да и не. Всички трябва да... Не, обърках се. Извинявам се. Трябва да кажете, ако е вредно пушенето, казвате не. Тоест, ако е вредно пушенето, казвате да, вредно е. Но ако не е вредно, казвате не е вредно. Разбрахте ли? Не е вредно или да, вредно е. Пишете в коментарите. Всеки коментар, който получи най-много лайкове, най-много палчета или отговори, него ще го спомена в друго видео и ще кажа дали трябва да се пуши или дали не трябва да се пуши. Ама мисля, че знам кое е. Ама сега не видим вас. Вие какво ще кажете? Вие абонирахте ли се? Така, абонирайте се за канала. Наистина хубаво е да се абонирате за канала ми, защото гоним вече 100 абонати. 100! Това е нов рекорд. На много 50 000 абонати ще има още една фен среща, но тя ще е чак на 50 000 абонати. Казал съм го видео, но дали ще се промени, не съм сигурен. Защото до 50 000 абонати сигурно ще съм станал на брадясъл с бяла брада, защото знам как ги събирам. Така, очаквайте във видеята ми. Много реакции ще почна да правя на Слави The Clashers. Слави The Clashers и много други ютубъри. Светът на ванката също. Ще получи подкрепа. Така. Абонирайте се и за TikTok канала ми Bulgarian History. Така. Няма по-друго да си кажем.
Този звук нарочно го правя. Пишете дразнещ ли е този звук или не е дразнещ. Според мен е дразнещ. Даже и колата не е вкусна така. Така че, знаете ли кой ще ви кажа?